Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в сряда, 2 февруари. И днес има рожден ден един много важен човек. Радка Йонова. Ако си изброявате известните личности в България и не се сещате коя е, то ще ви кажа, че може да не знаете коя е Радчето. Обаче, тя е директор на 6-то студио. 6-то студио на БНТ е ето това великолепие тук. Откъдето всеки ден разказваме невероятните истории, които ви вдъхновяват, понякога натъжават, но в повечето случаи, надявам се, разсмиват и забавляват. Та, Радчето, златната Радче, да е жива и здрава, защото смея ли да не я поздравя и да й кажа, че си рожден ден утре. Представете си тук, кой знае какво ще заварим. Така че, честито на нея и на всички рожденици днес. Иначе, Петлюв ден е празник на мъжката рожба. Да са ни живи и здрави синовете и те самите на свой ред да растат големи и силни мъже и да отглеждат големи, силни и достойни синове. В началото на предаването ви пускаме кадри от Благоевград за вдъхновение. Ето ги. Тамошните служители на общината дадоха добър пример на всички българи и отправиха послания към цяла България. Моят град е моят дом, казват те и излизат пред сградата на общината начело с кмета на Благоевград, за да се включат в почистването на снега на площад Георги Измирлиев. Така, те подканват всички нас да почистим пред сградите, в които живеем, или пред магазините, например, или заведенията, в които работим. А в случая, в центъра на Благоевград, натрупания сняг от почистването беше използван, за да направят всички заедно снежни човеци, за да е забавно. Ето какво още ще видите днес. Защо се налага двойно увеличение на таксите на детските градини и къде? В 21 век у нас има села, които са откъснати от света заради липса на градски транспорт и междуградски транспорт. Село има проблем с тока, защото жителите му се увеличават и натоварват мрежата. Днес отиваме в прохода Шипка, ще бъдем в Пловди, във Варна, във Враца, в Благоевград, село Две могили, също село Изгрев, Тъбова махала, Кюстендил, Русе и Шумен. А на живо предават Деси Петкова, Ники Решинов, Мариана Малева, Мирослава Георгиева. Колеги, здравейте, ето ги и тях. Темите ви днес, виждаме Деси, Ники и Мариана. Деси, към теб първо. Здравейте, от днес ще разберете каква е пътната обстановка на двата прохода на Републиката и тук на Шипка. Добре, към Ники. Разбраха ли са общинарите за парите, Ники? Те българи. Да. Давай, на точно това ще да кажа. Стари българи са казали, че проверката е майка на знанието. Затова ще проверим за втори път какво се случва с пестените пари от новогодишната зарява в Пловдив. Повече в България в 60 минути след минути. Добре, и Марианка към теб. Здравейте, от Варна се включваме с една наистина добра новина. Увеличават се кръводарителите в града. Каква беше изминалата година за районния център по трансфузионна хематология и какви са очакванията за 2022? Очаквайте след малко. Много се радвам да те видя теб, мила моя, наживо в България в 60 минути. Най-накрая отново липсваше ни. Започваме. Много сняг, както видяхте, дори в Благоевград, а там по-скоро вали дъжд, отколкото сняг. Затова следим пътната обстановка и отиваме на прохода Шипка, където е Деси. Деси Петкова ще ни информира сега, има ли нещо по-различно от останалите случаи, в които пада много сняг на Шипка. Не, няма нищо по-различно, освен, че е много студено тук на върха. Температурата е минус 5 градуса, но когато задуха вятър се усеща като минус 10. Въпреки, че повече от едно денонощие снегът не е спирал да вали, пътното платно е почистено и опасачено. Разбира се, на места заради ниските температури има заледени участъци и образувани снежни преспи. Но повече за обстановката на прохода тук ще попитам Николай Петров от път но поддържащата фирма. Какви са проблемите тук и има ли проблемни участъци? Здравейте! Да, пътната обстановка вече се нормализира, но тъй като има
бурни ветрове, които правят преско пътя, има навявания и образована снежна покривка на места по високите части на прохода Шипка. Най-много се опасявате от вятъра, не толкова от снега, нали така? Точно така, защото снега вече не е толкова обилен, колкото беше предните 24 часа, но вятъра продължава да бъде страшно бурен и създава проблеми. Сега е тази нощ 8 машини, доколкото разбирам, ще останат да дежурят на прохода. Имате ли необходимите количества материали и сол, с които да го обезпечат? Да, имаме необходимите количества пясък и сол, с които са ни нужни, за да се справим с пътната обстановка. 30 машини работят в цялата област за справянето с снега, за справянето с ледовете и поледиците, които се образуват след снеговалежите. И на този етап всичко започва да се нормализира. Тъй като на прохода Шипка е забранено движението на товарни автомобили над 12 тона, те преминават през проходата на Републиката и там е по-натоварено. Каква е ситуацията там? Ситуацията на прохода на Републиката е същата като на прохода Шипка. Снеговалеж, но пътните настилки са обработени и може да се пътува нормално. Но препоръчвам на всички водачи да бъдат предпазливи и да бъдат подготвени за пътуване в зимни условия. Да, това е най-важното. Друг проблемен участък тук е пътят между селата Дунавци и Шейново и край Мъглиш. Там каква е ситуацията? Там ситуацията е нормална. За момента всичко е почистено и се пътува нормално. Аз искам да кажа на нашите зрители, че няма проблемни участъци в област Стара Загора, но движението на автомагистрала Тракия бе блокирано за около 2 часа заради верижна катастрофа. Инцидентът стана на 168-я километър. Ударили са два тежкотварни автомобила, микробус и лек автомобил. От сблъсъка е пострадала леко една жена, която е обслужена в болницата и е освободена за домашно лечение. Движението беше по обходния маршрут, но към момента вече то е възстановено. Но снегът създаде големи проблеми в Ивайловградско. Част от града и 5 населени места от общината останаха без ток. През целия ден екипи на електроразпределителното дружество се бяха на мястото на авариите и се мъчиха да отстранят повредата. Проблеми имаше, доколкото разбрахме, и в Хасковска област. И там имаше за около няколко часа населени места без ток. Общо 121 машини са работели през изминалото денонощие в Хасковска област. А иначе в общините от Старозагорска област пътните платна са почистени и опесъчени. В самите градове няма проблеми. Това съобщиха от общинските управи, но най-важното, което трябва да кажем на шофьорите, е да бъдат наистина особено внимателни, особено пък тук на прохода Шипка, където се намираме и ние, защото, както разбрахте, има заледени участъци, има опасност от снегонавяването да се образуват и преспи. Много е важно да кажем, че и паметникът на свободата, който е тук зад нас и е облечен в една бяла премия, Яна даже не се вижда, а остава затворен. Ние, докато бяхме тук, видяхме много ентусиасти, които се радваха на снега, но с настъпването на вечерта да кажем, че това е опасно. Това е от нас. Деси, благодаря ти, ако тръгвате на път сега малко преди да се стъмни, то, както казва моя продуцент, носете си солети и вода, за да не замръкнете някъде, където няма кюфтета. А в Благоевград слизаме на по-сигурното, на по-спокойното. В Благоевград времето е меко почти винаги. Да, там обаче вдигат двойно таксата за детска градина. До края на миналата година тя е била 10 лева, а от началото на тази вече е 20. 20 не е чак толкова много, при положение, че децата ни имат две хранения и половина дневно и цял ден прекарват в детските заведения. Но как хората приемат това увеличение, да видим. Въпреки двойното увеличение в таксите за детските заведения, част от родителите одобряват идеята и смятат, че би донесла само позитиви за децата им.
Според много от тях, увеличението е незначително, а труда, който полагат педагозите, трябва да бъде достойно оценен. Самите такси в детските градини въобще не са високи за средностатистическите заплати. Даже по-скоро приветствам. Да, има нужда от по-добри условия и не мисля, че държавният бюджет може да поеме изцяло на свой гръб това нещо. В крайна сметка сумата от 20 лева, вярвам, че всеки може да си позволи като семейство, така че за мен е нормално да е такса 20, дори може и повече лева, стига всички деца да са приети и да са добри условията в градините. Дори е изключително ниско ми се струва като заплащане за това, което представляват детските градини, за труда, който полагат, грижите, които се полагат, разходите, които има една детска градина, според мен дори е много минимално. От общинската администрация обясниха, че увеличението се налага заради уеднаквяване на цените между детските градини и детските ясли в града. Добавиха още, че повишението в сметките за електричество и отопление също ощетяват бюджета. Децата в детските ясли плащат 30 лева. Децата в детските градини 10 лева в едно и също заведение за една и съща услуга. В момента таксите са 20 лева и за детските градини, и за детските ясли. Кметът Илко Стоянов приветства идеята на новото правителство за пълното отпадане на таксите за детски заведения. Единственото му притеснение е разходите да не са за сметка на общинския бюджет. И към Русенско. От 3 години, 3 села там в общината, в община Две могили, са без обществен транспорт. Те са на 50-ти километра от Русе и за да стигнат до там се оправят както могат. Какви са причините за проблема и ще има ли решение, разказва Роман Сушков. Привет от центъра на Две могили, на около 35 км от Русе. Основната причина да няма обществен транспорт за селата Острица, Каран, Върбовка и Кацелове, че разстоянието е нерентабилно. Няма достатъчно пътници, казано накратко. И превозвачите отказват да правят курсове на загуба, което е нормално. Ето вижте какво ни казаха преди малко хората в Острица. Няма с какво да се придвижваме, нямаме аптеки. Такива работи, които не засягат нас. Трябва да платим на частници, за да отидем. Искаме да отидем и до града, искаме да отидем и до съседното село. Там има и аптека, има и магазини, където да пазаруваме повече. Ето аз в понеделник трябва да отида за лекарства и се чудя с какво. Явно, ако трябва някое изложение да пишем до областния управител най-напред, там или къде да се обърне внимание. Качваме се в частния автобус, не ти дават билети. И ако отидеш, например, до Две могили, трябва да платиш отиване и връщане. Ти можеш да останеш там, но трябва да платиш и връщането. Еми, арендаторите трябва да се говори с тях. Дали могат да сега ти правят някакви помощи към читалището, да речем, или за някакви тържества. А сега продължаваме с кмета на Две могили, господин Божидар Борисов. Здравейте! Какво реалистично може да се мисли и да се направи за тези хора от тези три села? Веднага ви отговарям. Това е проблем, който съществува от близо две години на територията на общината. Основно за тази транспортна линия от Кацилово до град Русе. Обяснявам, че това е от транспортната схема на община Русе, а не от транспортната схема на община Две могили. Имаше фирма, която беше спечелила по закона за обществените поръчки, но тъй като, както казахте, ви е нерентабилна тази линия, в момента от няколко месеца тази линия не съществува, което създава проблем веднага на населението, което живее в близо 5 села в релацията Две могили Кацелово. Това, което правим към настоящия момент от общината, многократно сме писали до областния управител, до кмета на община Русе, срещи с фирмата, която осъществяваше този превоз лятото на 2021 година, пусна линията за около месец, но пак се отказа, като думите му бяха, че е губеща линията. Търсихме различни законови постановки, но се оказа, че единствено по наредбата, чрез която можем да получим държавна субсидия, община Две могили не отговаря, тъй като по тази наредба общини, които са гранични или които са планински и селски. Ние не отговаряме на нито едно от тези три положения. Това, което направихме, писано е до Националното сдружение на общините в Република България, тъй като община Две могили са доста други общини.
с молба за промени в наредбата, т.е. да дадат възможност и община Две Могили да кандидатства за държавна субсидия. Така може да се случи нещо, което хората предложиха, да има поне едно бусче, което да пътува три пъти, казаха хората, поне между крайното село Кацелово и Две Могили. Да дойдат за аптека, да дойдат за банкомат. Това може ли да го обмислите сериозно? Това също е обмислено, но веднага попадаме в друг закон за автомобилната инспекция за осъществяването на обществен транспорт. Община Две Могили няма лиценз за превоз на хора и оттам веднага идва и пречката за осигуряването на такъв бус. Разговаряли ли сте с арендатори да се включат в една такава транспортна схема, за да помогнат на хората, чието земи обработват? Разговаряли сме и пак опираме до законовите пречки, тъй като социализма свърши отдавна и в момента сме на пазарна икономика. И няма как това се дава като инициатива на частните лица, а не като обществен транспорт, осигуряван от държава или от община. Ръководството на община Две Могили прави постъпки и през областния управител, и през Сдружението на общините, и през автомобилната инспекция, за да могат да се променят законите, за да може оттам нататък да бъде осигурен транспорт. Благодаря, господин Борисов, Божедар Борисов, кмет на Две Могили, дано това да се случи по-скоро, защото хората наистина са много притеснени и много разтревожени. Този проблем с обществения транспорт се надяваме по-бързо да бъде решен. Дано наистина, а жителите на Благоевградското село Изгрев пък се оплакват, че най-студените дни от годината имат много слабо напрежение в електрическата мрежа. Обяснимо, така е на повечето места, естествено заради свръхконсумацията. Но там има и нещо специфично. Броят на жителите расте. Село Изгрев е едно от най-бързо разрастващите се населени места в Благоевградския регион. С заселването на повече хора обаче нараства и потреблението на ток, а изградената мрежа не смогва. Сутринта успях да си направя кафе, може би защото не бяха будни доста хора от цялото, но когато хората се приберат, да речем 5-6 часа, просто волтажа пада. Откъде знам, имам UPS в къщи. Може да погледнете, две различни машинки са заснели, 204. Това не мисля, че е някаква норма. Ток е ужасен. В неделя, да речем, аз дори не мога да приготвя закуска на детето си. 180-190 волта, уредите просто не функционират нормално. Прекъсват, гасат, въпрос на време да изгори някой. За последното десетилетие всяка година в Изгрев се строят средно по 6 семейни къщи, а електропроводът, който захранва селото, е само един. Близостта до Благоевград и изтеглянето на хората към малките населени места при нас довежда до ниското напрежение. Ставаме, така да го кажем, много врабчета на жицата. От електроразпределителното дружество казаха, че са запознати с свръхконсумацията на електроенергия в района. Оттам отчитат нуждата от реконструкция и разширяване на мрежата, като за целта ще бъде изграден нов електропровод, който ще реши проблема на местните жители. Разказваме историите около нас до 6 часа. Ето какво още ще видите. Ковач продава произведенията си на търг и дарява парите за благотворителност. Най-високите волейболисти се раждат в Русе. Кой го казва? Влюбени двойки сключват брак на 02-02-2022, много двойки в датата, с надеждата те да им донесат щастие. И сега продължение по тема, за която стана дума вчера. Къде отиват спестените пари от новогодишната заря в Пловдив, в която не беше осъществена? Допитване до пловдичани показа. Парите отиват за лечението на дете и за купуването на ехограф за приюта за бездомни кучета в Пловдив. Вчера обаче и за наша изненада, буквално в ефир, разбрахме, че не е ясно кога общината ще отпусне тези спестени пари. 20 000 лева, ако не се лъжа. Разбира се, следим развоя на събитията и сега Ники Ришинов ще ни каже какъв е той, Ники.
Здравей, Мариана. Разбира се, че след вчерашната информация бяхме повече от длъжни да задоволим нашето така журналистическо усещане за справедливост и за пропаганда на добрите новини. И затова днес сме в община Пловдив, за да потърсим отговор от всъщност най-компетентните стопаните на общината, в частност от заместник кмета, който отговаря за финансите и стопанските дейности на общината, господин Величко Родопски. В предварителния ни разговор той ни увери, че всъщност парите ще си отидат по предназначение за това, за което са гласували пловдивчани. Ето сега и детайлите. Здравейте, господин Родопски. Откъде се получи това разминаване, че всъщност Общинския съвет гласува отпускането на такива средства, а в един момент се оказва, че не е ясно точно кога, веднага след решението на местния парламент, парите ще бъдат насочени към малкия Живко в помощ на неговото лечение и към безстопанствените кучета, които имат нужда от медицински грижи? Добър ден на всички ваши зрители, добър ден на вас. Проблеми няма с тези пари. Решението, което е взето на 27-ми, влиза в сила след 14 дена. Днеска документи са отишли при областния управител, който трябва, ако той не обжалва всички решения, след 7 дена, ние имаме дори договор направен с детето, ще преведем парите. Изобщо не е проблем. Сумата е 13 000 лева в помощ на Живко, нали така? Точно така. 13 на Живко и 7 000 лева за скенер за кучетата. Откъде обаче ще дойдат парите? Това наистина ли са спестени средства от зарята 20 000 лева и толкова ли всъщност струва новогодишната заря? Защото в социалните мрежи много пловдивчани се очудват на стойността на зарята. Не е така. В бюджета бяхме заложили 5 000 лева за заря. И след като имаше инициатива на по-големите градове, нашия кмет, също господин Димитров, реши да не правим заре. Бяха спестени реално 5 000 лева. А откъде идва тази сума от 20 000? Как нараства с 15? Може би гражданската инициатива във Фейсбук я увеличава? Предполагам, че оттам или някой интерпретира просто цифрите. Не е така. Добре. Кажете обаче на пловдивчани, когато имаме 5 000 лева, 7 000 лева за кучешкия период, откъде ще дойдат? Ще дават от местните данъци, които ние събираме, от всички нас. От бюджета за 2022? Точно така, от 2022 бюджета. А 13 000 за детенцето? И те оттам ще дадат. Веднага след като мине срока, ще извикаме там настойника, който е да проведем парите по сметка, защото в самия договор няма сметка. Пари ще има? Пари ще има. Господин Родовски, кажете ни сега в разгара на подготовката на бюджета за 2022, най-логично е, намирайки се на площада, надявам се, ще ми позволите това чувство за хумора, пък и всъщност мой интерес, ще има ли пари за заря за, дай Боже, 2023-та посрещането? Не, няма заложени такива средства в бюджета, просто мислим, че това е излишно. И трябва да пазим природата малко повече. Сега обаче сериозно. Много общини в страната са изключително затруднени и притеснени, когато говорят за бюджет 2022. Какво да очакваме ние в Пловдив? Притеснението за всички общини, включително за нас, защото издръжката, говорим енергия, вода, горива, някъде повишението от над 30%. И в момента и ние работим в тая насока на всички наши звена, говоря общински предприятия, залагаме също по-голям бюджет, защото на база на тази година, която мина, няма как да покрием разходите. По-голям бюджет с колко? С 30%, от което е заложено за миналата година. Навсякъде, като цифра, няма как да ви обобщетя, но навсякъде е различна. Но общо взето 30% е завишение на разходите. Пловдивчани свикнаха в последните години с обновявания, с нови предобивки. Да очакваме ли такива през наистина трудната 2022, която финансистите, не екстрасенсите, вещаят? Ами капиталовата програма на община Пловдив е много голяма, цялостно говоря, не само за финансиране от местния бюджет, а и с европейски средства и заема, който взехме. Тя ще бъде поне на първо четене, сега още уточняваме, от над 90 милиона. Добре, благодаря, господин Родовски. Ами да си пожелаем тези 30%, които залагате в повече, да се окажат ненужни, че всичко по пазарите и борсите ще се нормализира и тези пари ще отидат за също такива добри каузи, за които сега говорим. Да се надяваме, но не очаквам. Добре, благодаря ви. Величко Родовски, заместник кмет по финансовата политика на община Пловдив, с коментара за България в 60 минути, за това, че тези пари, които така са ту от зарята, ту от бюджета, ще бъдат насочени към малкия Живко и към кучешкия приют в Пловдив. Каузи, които пловдивчани прегръщат при сърце, а пък вярвам, те наистина имат своя смисъл. Да. Мариана, към теб. Добре, и към празнуващото, очевидно, днес, студио 6. Определено.
Наистина и дано това да стане скоро, защото все пак и двете каузи имат някаква степен на спешност. Едната далеч повече от другата. Сега отиваме в районния център по трансфузионна хематология. Ех, че го репетирах това, този израз. Трансфузионна хематология. Успявам да го кажа, но от втория път, за съжаление. Шегувам се, но не е смешно. В Варна отиваме. Там през последните месеци повече хора даряват кръв. Една добра тенденция, която се запазва към този момент. И от кръвния център сега предава Мариана Малева. Мариана, здравей! Здравей, Мариана. Не е проблем дори само да кажеш кръвния център във Варна. Мисля, че всички хора, както гражданите, така и гостите на Варна го знаят и къде се намира. Браво, но ми се иска да обърнем повече внимание и на, да, и на промените, които така или иначе предвид пандемичната обстановка в цялата страна ще засегнат работата на центъра. В началото само нека да уточним, 21 000 души са дарили кръв през изминалата година, което е с 1500 повече в сравнение с 2020. Какви са очакванията за 2022? Ще отправите ли някакъв призив за липсващи или намалели кръвни групи? Сега ще разберем от доктор Жанина Йорданова. Добър вечер. Добър вечер. Разбира се, че ще отправим призив да вървим към възстановяване нивата на даряване преди COVID-пандемията. В момента нямаме остра нужда от осигуряване на някаква липсваща кръвна група, но призива ми е към всички наши съграждани и гости да даряват кръв без да имат повод или някакво основание, защото само така наистина ще можем да откликнем на всички нужди на болните в нашия град. И не само, нека да припомним, че вие подсигурявате, обезпечавате здравните лечебните заведения в цяла Североизточна България. Предвид тази обстановка в цялата страна с влизането на различни мерки ограничителни, знаем, че през годините организирахте различни изнесени екипи в гимназии, в различни учреждения. Пандемията по някакъв начин ще попречи ли на графика за тази година? Да, ще попречи в нормален период на работа. Сега трябваше да сме в пролетна кампания в училища и университети. За жалост тази година няма да имаме възможност да отидем по места на училищата от Варна и в университетите, но тук на място с желание от съответното ръководство и съответните студентски съвети най-вече провеждаме, имаме възможност, спазвайки всички противоепидемични мерки и да осъществим тези кръводарявания тук при нас. При вас, доколкото разбираме, няма промяна на работното време, въпреки че имате дежурен лекар, който води разговорите, ако определено здравно заведение има нужда от това. Самите ние видяхме, че се спазват наистина мерки още при влизането от вратата. Измерва се температурата, поставят се индивидуални калцуни, които след излизането се хвърлят на определени места. И трябва ли хората, които идват тук в кръвния център, все пак да знаят нещо друго? Трябва ли да имат зелен сертификат, например? На този етап не изискваме наличието на зелен сертификат. Така или иначе информационните ни системи са обединени с тези, където се получава информацията за вакцинирани и преболедували от COVID кандидат-кръводарители. Преценява се от лекар тук на място, кой може да бъде допуснат. Има ограничения, срокове за отлагане след вакцинация, срокове за отлагане след преболедувал от COVID. Всичко това лекар го преценява и при допустимост на изпълнени критерии кандидата може да дари кръв. Мариана? Това е един от хубавите моменти тук при вас. Точно това обединяване на системата. Разбираме, че ваксината не е проблем, ако човек иска да дари кръв. Категорично не. Вакцинираните са всички видове противоковид ваксини. Има определени срокове, като за двата вида РНК, Pfizer и Moderna е до 48 часа отлагането, а с другите ваксини е 28 дена. Нека да покажем и монитора зад нас. На компютъра какво се въвежда, какви данни се въвеждат и за колко време излиза информация дали човек е преболедувал или е вакциниран?
въвеждайки ЕГН-то на всеки кандидат кръводарител, още с наличието на тези данни, веднага излиза в системата, която е единна национална за цяла България и всички данни са налични. Датите на първа, на втора вакцина, ревакцинация, ако има наличие на положителен PCR тест и, както казах, лекаря, който извършва прегледа, преценява и съответно допуска или не кръводарителя. При една индивидуална консултация виждаме, че при вас има страхотни промени. Има нови столове, които дори и почти всички кръводарители харесват. Имате ли нужда от още нещо за допълване на комплектоване тук на оборудването? Голямото ни е желание е да завършим окомплектоването на цялата зала за кръводаряване с такива модерни и много удобни столове. Също така, винаги апаратурата ни е доста се амортизира и ежегодно имаме нужда от обновяване. Така че можем да очакваме подкрепа, стига да има желаещи за това. Мариана? Имаме въпрос от студиото. Да. Исках да поясни повече твоята събеседничка. Как се отразява кръводаряването на кръводарителя? Защото съм чувала, че така е полезно. Тоест ефектът е двоен положителния ефект. И за спасяването и помагането на хора с кръвта, която даряваме, и за нас самите. Как се отразява кръводаряването на кръводарителя? Когато човек е здрав, не прикрива нищо от своето здравословно състояние. Кръводаряването е един физиологичен акт. Възстановяването на обема на кръвта става за няколко часа, на качеството до седмица, максимум месец. Така че стига, както казах изрично, да няма нещо скрито относно здравословното състояние, няма абсолютно никакво значение кръводаряването в смисъл в посока влушаване на здравословното полезно състояние. Полезно ли е? Полезно ли е? Питам, не дали е вредно. Кръвта, подновява се. Да. Полезно е. Да, да, полезно е. Но основният призив тук на специалистите е наистина да бъдат кръводарителите отговорни, да преценят реално здравословното си състояние, да не подлагат на риск и другите хора, които са тук или идват към кръвния център. А самата манипулация по никакъв начин няма да се отрази на общото им състояние, ако наистина са здрави. И най-важното, нека да не забравят, че с това свое действие могат да спасят човешки живот. Мариана, благодаря ти и отиваме към историята на един майстор, ковач от района на Монтана, който редовно дарява парите от продадените си творби за различни каузи. Нещо ми се струва, че изчезнах от екрана. Ето ме отново, мога да продължа да говоря спокойно. Да, въпросният майстор ковач преди година, Петър Иванов се казва, той помогна на болницата в Лом с пари от продадени свои творби. А сега продава своя метал на пластик и иска да подпомогне социално жилище за деца. А Анжела Каменова и Станислав Калинов разказват. Петър Иванов е майстор ковач от монтанското село Дъбова махала и казва, че е единственият в Северозапада. Намира общото между занаята и желанието да помага. Това вече трябва да ти идва отвътре и това е като занаята ни. Трябва да ти идва отвътре, за да го правиш. Насила няма да стана. Тук не се дират привилегии или дивиденти. Идеята да помогнат на децата от преходното жилище в Белоградчик е на съпругата му. След като аз съм много съпричастна към такива деца, към такива домове, и казах на съпруга ми да я направи, като да я пуснем дарение, за да помогнем на тези деца. Взехме така с колегата при сърце, да направим това за тези там. Те са преходни жилища в град Белоградчик за деца и юноши между 13 и 18 годишна възраст. Наистина центровете са в окаяно състояние. Признава, че изработката на кованата пластика отнема повече време, отколкото изделията, които прави по поръчка. Двамата сме го работили. Тук няма заварки, шлайфания с глушлайфи. Тук е играл пила, секач и това. И чук. Аз съм по-съгласен да направя един такъв парапет, отколкото с това да се играе. Но пък наистина е красиво. И изкуство е. Няма какво да говорим. Пластиката може да се види на страницата на майстора ковач във Фейсбук. До сега не успял да й даде име. Във всички социални мрежи има пластиката. Това е означение, да кажем, на танц на девойка и младеж.
Цената, която обявил, е 1000 лева, но ако някой предложи повече пари за кованото изкуство, те ще са за благотворителност. Цялата цел е така, да се съберат, което искаме, 1000 лева за това изкуство. С тия пари аз поемам ангажимента, ще отида каквото трябва, имат нужда от обзавеждания, от материали за дома и така нататък. Надявам се да има хора с големи сърца. По-скоро това ще ни трябва. Хора с големи сърца, за да го направим. Има включили се колеги ножари, които казаха, че и те ще помогнат, за което съм им благодарен предварително. Бъдещият собственик на кованата пластика, освен че ще се радва на тази красива вещ, ще помогне и на социално жилище за деца в Белоградчик. Хубаво, от време на време има хора. Има такива свободни неща. Ето, аз не съм дал пари, просто правя го и го даваме и така. Решили сме, че ще го дариме. Ние сме с него изкарвали толкова пари и сме си пак сиромаси. Така че дали с тия 1000 или без 1000, ние сме си същите. Майсторът ковач казва, че се надява да има повече хора, които помагат, защото много други са в нужда. Преди година той направи дарение и за болницата в Лом. Да, благородството се състои в това, освен да мислиш за собственото си благополучие и за това на общността, на хората около теб или на абсолютно непознати хора, които са в беда и имат нужда от помощ. И като стана дума за занаятчии, как се отрази пандемията на занаятчиите в Кюстендилско и как оцеляват в трудните условия днес? Деси Малинова и операторът Анатолий Костов ни срещат с жена Сарач в село Слукощица. Преди повече от 20 години Искра Стоилова попада в цех за чанти и се сблъсква с професията на сарача. Много бързо осъзнава, че това е нейният занаят. Започва да опитва сама, купува първата си машина, парче кожа и започва да се усъвършенства в занаята. Изработва чанти, портмонета и всякакви изделия от естествена кожа. Трябва да шиеме, така че ще сложим подходящ конец, който да отива все пак и на двата цвята. Ще го зашиеме, след това имаме да поставиме копченца, за да може да се затвари. Хем да ни бъде портфел, хем да ни бъде ключодържател и така всичко да ни бъде на едно място. 2-3 в 1, хем да. Красиво, хем полезно. Това е много също важен момент, нали? Хората все повече търсят практични неща, практични и удобни, които да им служат не само за едно нещо, а за повече направления. Процесът на обработка на коженото изделие е дълъг и прецизен. И след известно време, креативност, творчество и доза любов, това красиво портмоне вече очаква своя нов собственик. През последните години пандемията оказва своето влияние и се налага за наечиите като Искра да реорганизират своята работа. Може би са най-трудните. Слава на Бога, мисля, че съм доста адаптивна и бързо се преориентирам според ситуацията. И сега мога да кажа смело, че тая ситуация с коронавируса на нас ни донесе много позитиви. Защото ние решихме, че това, което беше преди, сега не може да продължава по този начин. Направихме тая реорганизация. Другото, което е, нали, аз специално за себе си мога да кажа, че реших категорично, че е време за сайт. По целия свят хората общо взето така пазаруват. Ние малко тук сме по-традиционалисти, но бързо хващаме теченията. И сега всеки момент очакваме сайта ни да бъде факт. И така да сме по-лесно достъпни за хората. Нали, освен, че не могат да ни открият по базарите, могат да си купят нещо онлайн. Искра е оптимист и смята, че занаята й няма да изчезне. Но трябва да се работи ежедневно, с много търпение, с отношение и винаги с качествени материали. Каквото и да струва това. А в Русе се раждали най-високите, най-добрите и най-проспериращите волейболисти в България. Кой така казва и ако е вярно, на какво се дължи? Ще ни каже треньорът на женския волейболен клуб Любо Ганев Автосвят, така се казва клуба, а треньорът се казва Сашо Тодоров. Негови възпитаници са свръхвисоките Любо Ганев, Милена Ботева, Цанко Цанков.
5 години след като е създадена волейболната школа на името на изтъкнатия ни спортист Любо Ганев, вече открива свои нови млади таланти. Треньор в нея е първият наставник на волейболната ни легенда Сашо Тодоров. Срещат се, когато Ганев е 9-ти клас в спортното училище в Русе. За него Любо казва, че го е направил волейболист от световна класа, тренирали по 7 часа на ден. Сега идеята е в клуба да израстват и да се развиват деца, които да постигат високо спортно майсторство. И резултатите не закъсняват. Волейболният отбор на момичетата до 13 години вече стана републикански шампион на страната. В момента тук се набират шампионките на България до 13 години. Намира се MVP, която е избрана Ивайла. Намира се най-добрия разпределител на България, определен много перспективен, 182 см Теодора. Любо Ганев беше първият свръхвисок волейболист в света. В тая зала за 3 месеца го прекроихме от център на диагонал. В тая зала се намира и в момента Цанко Ценков, който го последва 26 см. След това, когато трябваше да замина за Италия, па последва 204 см българка от Русия, пак Милена Ботева. Тя се реализира дълги години. Стана, мисля, че топ реализатор 2008-2009 в Турция. Поначало Русия с това се слави. И в момента при нас има селекция на високи деца, но изисква много селотайна и целенасочена работа. В залата за подготовка, редом до Сашо Тодоров, ежедневно са и негови бивши възпитаници. Познавам господин Тодоров, откакто съм 16 годишен. Тренирах при него при много години. Много се радвам, че успяхме да направим този клуб заедно с него, тъй като в Русе липсва такъв тип детски волейболен спорт. И мисля, че постигнахме огромен успех миналата година, като станахме републикански шампиони. Всички деца вече са много запалени в този спорт, осъзнават, че ги тренира един от най-добрите треньори, който се занимава с деца в България. Отделно всички родители много харесват всичко, на всички състезания ходим заедно, гледаме, подкрепяме, дори пътуваме една агитка от 20-30 родителя на състезанията и е страхотно просто наистина. Всичко, което съм научил, съм го взел от него. От него и само от него. Когато искаш да направиш нещо, трябва да го следваш и да държиш само към него. Ако се отклониш на някъде, нещата не се получават. Според мен го отличава от другите треньори способността да извлече от всяко дете неговия максимум. Той вижда едно дете с какъв потенциал разполага, дали физически, и се концентрира изключително върху тази насока и знае точно как да го постави на игрището, какво се изисква от него. Всяко дете в отбора си има точно определена роля. А като човек на какво ви възпита? Уважение, дисциплина, аз го възприемам като едва ли не като втори баща. И децата ми тренират също в клуба. Аз посрещам с отворени обятия всяко едно дете. Всяко едно дете, което е влязло тук, за мен то е най-доброто. Тие деца за мен са най-добрите на света. Дали е истина или не, но аз така ги преценявам. След това отделям много внимание на по-перспективни деца, които в момента изостават, да кажем, физически, технически, но имат бъдеще. Особеното при свръхвисоките деца е, че те нямат изградено още сърдечно-съдова дейност, витален капацитет, нямат кондиция, не можеш да ги вкараш в група да работиш с тях, трябва да ги отделиш полека-полека, стъпка по стъпка, за да стигнеш високо ниво. Въпреки успехите си, Тодоров има и една неосъществена мечта – да провеждат тренировките си в голяма професионална зала. В момента те ползват само по няколко часа седмично салон на ученическата спортна школа. Освен тях, в него тренират още футболисти и стрелци. Надяват се през новата година с съдействието на община Русе да успеят да играят в емблематичната зала Дунав. България в 60 минути продължава. След малко очаквайте ни. И сега към Варна, където единствена по рода си композиция с анимационни герои краси общинския спортен комплекс в квартал Владислав Варненчик. Композицията е създадена по време на летния младежки фестивал Fun City Plus
в града и е дарена от автора Николай Чакъров и община Варна. Желанието на младия художник е неговата творба да стигне до повече хора и да зарежда с младежки дух и енергия. С оглед на това, където е поставена, явно желанието му ще се сбъдне. И ето какво разказа той пред Дани Цекова. Намираме се в новия и модерен спортен комплекс на Владислав Варненчик и точно тук на това място ще ви покажем и ще ви разкажем за едно 30-метрово уникално пано с анимационни герои, които няма да видите никъде. Може и да ви приличат на някой, но всъщност всеки един от тях е с нова роля и съвсем различен. Повече ще ни каже сега Николай. Здравей! Как ти хрумна идеята да направиш такова пано? Бях поканен от младежка организация Fun City да изрисувам един 30-метров винил, като идеята на самата рисунка беше да изобразя различни анимационни герои, като всеки един от тях да подчертае даден типаж от нашето ежедневие. Направих, честно казвам, не съм ги броил, но мисля, че са около 30 на такива, като те биват най-различни. В началото започнахме с спортисти, имаме си чистача, имаме си клубна версия, след това имаме... Например, това тук на мен, което ми заприлича на Патока Дъфи, кой герой? Ами това тук в момента усмивам нашите кифри, това не случайно съм с правна една ресичка, имаме напразваме по-големи, прилича на патка, защото съм направил по-големи джуки, в случая по-големи устни. Имаме, нали, после минаваме с един слон. Нарочно исках да направя слон, който да бъде много дружелюбен. Не знам колко добре се вижда това слонче, в случая разхожда едно кученце, в ръката се държи птичка. Имах 3 дена да направя цялото целият винил. Като... Това по колко часа работа на ден? По цял ден. Последната вечер бях до 2:30 сутринта. По принцип, нещата, които най-много харесвам, са класическо 2D анимационно кино, както и комикси, стари комикси. Не толкова тези модерните неща, колкото старите анимациики. Нещо, което рисувам, са анимационни герои, които вървят в допълнение към различни брандове. Като целта им е да засили интереса към даден продукт или услуга. В много от случаите това бива анимационен герой, който по някакъв начин става запазена марка за нещо, което е предназначено. Предизвиквам те, кажи ми, ако трябва да направиш един анимационен герой, който да стане бранд на нашата телевизия, как си го представиш? Ами със сигурност трябва да е нещо по-класическо, тъй като вашата телевизия си е, от край време си е номер едно. Тоест, нали, тя трябва да бъде, нещо, което да не е прекалено карикатурно. Въпреки, че те, нали, така иначе анимационните герои са си карикатурни, трябва да бъде нещо малко по-класическо. И какво очакваш, когато децата или спортистите влязат тук и видят това пано? Ами честно казвам, надявам се да им хареса. Надявам се да породи някоя друга усмивка. Вярвам, че... Честно казвам, вярвам, че им хареса. Имаше много хубави отзиви, като рисувах, постоянно идваха хора, снимаха с мене, снимаха паното. Впоследствие съм минал немалко пъти, минават различни хора, просто огледате така. Вярвам, че и тук ще също. Надявам до кога ще остане тук? Надявам се, възможно е дълго. Благодаря ти. И аз се надявам така цветно, усмихнато, шарено, с закачка. Много интересни анимационни герои може да видите тук в спортния комплекс във Владиславово. Да, наистина много цвят от спортния комплекс във Владиславово ни радва. Сега ще бъда пределно откровена с вас. Трябваше да завършим това предаване с един сюжет за двама души, които се женят точно на днешната дата 02.02.2022. Много двойки и те се надяват да им донесе късмет. Оставяме обаче този хубав романтичен сюжет за утрешното ни предаване, защото сега искам да включим Мирослава Георгиева, нашия кореспондент във Враца, с последното около разследването на смъртта на починалата жена на входа на спешното отделение, докато течеше процедура по приема на болната. Това е тема, което определено така взриви, използвам това клише, социалните мрежи и предизвика много емоции във всички нас. Мира, какво е новото? Здравей, Мариана. Новото е, че разследването всъщност продължава. Разпитани са множество свидетели, служебни лица, близки. Иззети са множество документации от многопрофилната болница. Междувременно, днес след обедните часове в COVID-лабораторията на многопрофилната болница тук във Враца, постъпи сигнал за бомба.
Веднага бяха на място реагирали екипи на полиция, претърсиха помещения за съмнителни предмети, пакети, въобще за някакъв съмнителен багаж. На този етап нищо не е открито. Сигналът вероятно е фалшив. Тук зад мен обаче са се събрали множество хора на протест в подкрепа на семейството, което всъщност на детето, което всъщност остана сираче. Майката, която всъщност почина, знаете, аз също ще използвам този израз, който и ти каза, видеото, което взриви хората в страната. Вижте повече от това, което успяхме все пак да заснемем. Мъжът Николай, който е живеел на семейни начала с починалата Миглена и нейното дете, и това, което казаха в отговор за линейката, дошла или не дошла от спешен център Враца. Значи тя боледува една седмица, близо на стинка се. Оказват неделя вечерта, се почувства зле. Прецених, че най-добре се обадим на 112. Попитахме дали е в кондиции. Казах да, тя си движи, обаче има. Ми докарите вие. И в спешното безлична карта не може, защото трябва да регистрирам. Отивам в колата, търся, не мога да намеря, връщам се. Обаче това минава много време и точно заради това спешно. Да беше излезнал екип. Поне да опитат нещо да направят. За какво е тази карта, след като умре този човек? Понеже ние нямаме брак и по закон аз не имам право на попечителство или не знам как се казва там. Ние сме го гледали и ние ще го продължаваме си го гледаме. Има живи баба и дядо. След като вече се установи детенцето, при кой ще остане жената от закрила на детето, каза, че ще му се назначи психолог, че ще ходи на психолог, ще го водим където трябва. Колегите, които са на телефоните, е проведен такъв разговор, който си тече обследване. От разговора човека съобщава, че жената не е добре, но тя е от няколко дни. Е така. Казва, че това е от няколко дни. След това казва, ще изпрати ли нека или той е в рамките на града да докарам жената. След като нашата колежка тогава е казала, добре, докарайте я. И вече стартира идването до тук, вече за което всички са запознати и продължава да си тече проверка по случая. Това, което мога да кажа. Тоест, от спешното не е отказано. Не е отказано, не фигурира в файла и в системата на 112. Няма такъв разговор, че е отказана изпращането на линейка с съответен екип. Той разговор се води да се прави сатриаж, за да се прецени какъв екип да бъде изпратен. Дали да бъде до лекарски, реанимационен и така. Ние оставаме тук да следим протеста. Хората, които са събрали, са се събрали и с идеята да запалят свещичка в памет на починалата Миглена и най-вероятно да изкажат своите впечатления от техните посещения в спешното отделение във Враца. Да. Благодаря ти, Мирослава. Светла и памет на Миглена. Съболезнования за близките и наистина жалко, че си отива толкова млада и по такъв начин. Жалкото е обаче, че за пореден път се разголва една грозна истина за положение, за състоянието на системата в България, защото наистина стандарта, който здравната министърка каза, че трябва да бъде прегледен най-накрая, дано да го прегледат, казва точно това, да ти поискат личната карта и ЕГН-то. Очевидно и болната е била докарана прекалено късно, в прекалено тежко състояние. И защо тази система кара една служителка на регистратурата да избира между това дали да бъде човек и да прояви човечност, когато вижда, че някой е болен, без да има представа колко болен е той, или да избере това да спази стандартите, които са му наложени от системата и от висшестоящите, и те очевидно двете си противостоят. И в двата случая тази жена щеше да загуби работата си. Хората жертва на системата, която очевидно служи на администрацията, а не на самите пациенти. Въпрос или констатация? Вижте всичко в новините.